Ерко Продукцион ви представя една истинска песен и поздравява всички бусаджи в цяла Европа! Специален поздрав за всички буши и чопаджи! Рано ставам, паля буса и отивам на бензиностанцията. Зареждам 30 евро дизел и си купувам една кутия Малборо и пак паля буса и продължавам да търся спермил. Адрес по адрес, къща по къща до късно вечер. Аз ходя тук-там и намирам стока за пазара и за България. Специален поздрав за всички чопачи! Ох, мамо! Gideceğim ben Hamburg'a be!